Рака на простатата е най-често срещаният рак сред мъжете, като годишно се диагностицират милиони новозаболели от него. Това сочи статистиката. Какви болести крие простатата и кои са съвременните методи за лечение, ще разберете сега. Поредният натоварен ден за доктор Давидов. Между две операции отделя минути за нас. В момента подготвят пациент с голям бъбречен камък, който ще разрушим и ще извадим през един малък отвор в неговата хълбочна област. След това има още една такава операция, след което отново ще оперирам бъбречен камък, само че ендоскопски ще влезем през пикочния мехур, ще се качим до кухините на бъбрека. Камъкът просто е по-мъничък и си заслужава да опитаме да го раздробиме на пясък, най-образно казано, с лазер, за да може да отстраним каменния товар, както обичаме да казваме. Има още няколко по-малки процедури, свързани основно с диагностика на рака на простатата жлеза. Има няколко пациенти, на които ще бъде взета биопсия. С анестезия, разбира се, това не е приятно преживяване. Предпочитам болните ми да спят. Но ще ни е една обичайна за тази институция дневна програма. Все повече нов тип хора със смесено мислене започва да влиза в простатната възраст. С тези думи започва разговорът ни за болестите на простатата с доктор Калоян Давидов. Разбира се, продължава да битува страха, че уролозите са страшни хора, които имат един облечен в ръкавица пръст, който съответно, да рече, че по някакъв начин има нещо общо с достоинството на мъжете. Честно казано, това изследване съществува. Всъщност става въпрос за ректалното туширане. То все още е на въоръжение и мисля, че ще остане за много дълго в урологичната практика, но то категорично не е изследването, което прилагаме при всеки мъж. Напротив, изключително рядко се случва да използваме ректално туширане. Всъщност всеки урологичен кабинет разполага с по-висок или по-нисък, без значение, клас ехограф, който напълно достатъчно ни дава информация за размерите на простатната жлеза. Статистиката сочи, че се увеличават случаите на карцином на простатата, продължава разказа си специалистът и напомня, че профилактиката не е за пренебрегване. Това са три заболявания, които са наистина доста симптоматични. Това са рака на пикочния мехур, който се манифестира в огромен процент от случаите с изключително ясен сигнал кръв в урината. Няма как да бъде сбъркано. За съжаление, най-малко пациенти идват след един период от около една година, в която са имали този симптом и идват, често казано, късно. Другото заболяване е рака на тестиса, което също доста лесно може да се установи плодотина или промяна във формата и повърхността на тестиса, в твърдостта му е нещо, което категорично би трябвало да зададе всеки мъж при лекаря му. Все по-рядко, но за съжаление продължаваме да виждаме хора, които се появяват с тумори на тестиса в доста напреднал стадий, които са си носили промените, очевидните изменения и знаят за тях от години. И другото изключително важно и може би най-често злокачествено заболяване, това е рака на простатата. Той няма симптоматика, категорично. Рака на простатата не боли, не пречи на уринирането, няма никаква симптоматика. Но за щастие имаме късмета да разполагаме в моята специалност с единствения тъкан специфичен маркер. Нека да уточним тъкан специфичен маркер. Това е така известния PSA, PSA или без значение как се произнася. Това е простатно специфичен антиген. Той не е туморен маркер. Тоест, увеличените му стойности не означават непременно имате рак, но е тъкан специфичен категорично, т.е. той се променя, повишава се изключително и само когато има някакъв процес в простатата.
Изключително добър начин за ранно откриване на вероятен рак на простатата, за заостряне на нашето внимание в тази посока. Всъщност спирам се повече на рака на простатата, защото той е може би социално най-значимият от злокачествените заболявания на пикочоотделителната система и на пикочополовата система при мъжете. Огромен процент от злокачествените заболявания при мъжете се заемат от рака на простатата. Всъщност той е на второ място след рака на белия дроб, като заболеваемост при мъжката популация. Всъщност PSA е изключително хубав подарък, който имаме от научните лаборатории. Появи се преди около повече от 20 години. Методът е евтин. Взима се една кръвна проба, може да се направи в хода на ежегодните кръвни тестове. И всъщност това е не лош и много добър начин, по който може вниманието на уролога да бъде насочено към това, че нещо се случи в простатата. Възможно е, разбира се, туморният маркер да бъде повишен заради предхождаща еякулация. Възможно е предишния ден човека да е карал велосипед и с, да речем, малко по-дълго време или седалката да е била неудобна. Разбирате, имам предвид някакво физическо дразнене в областта на тазовото дъно и за това да е повишена стойността на туморния маркер, но проследяването му в динамика и всъщност срещата с лекар по повод повишени стойности на туморния маркер е изключително важно. Според доктор Давидов, рака на простатата не бива да се приема като присъда. Рака на простатата при бялата популация, каквато имаме представена почти изключително в нашата страна, започва да се появява по-често в възрастта след 50 години. Разбира се, имаме случаи на мъже в доста по-млада възраст, 35-40 годишни мъже с рак на простатата, но това по-скоро е изключение, отколкото често срещано явление. Мъжете с история за рак на простатата в семейството по правна мъжка линия, т.е. баща на бащата, братя на бащата, би трябвало да се скринират, т.е. да започне изследването на PSA при тях от 5 години по-рано, от 45 годишна възраст, но препоръките и това, което ние спазваме, е, че когато един мъж навърши 50-та си година, е желателно да започне да му се изследва PSA в редовния годишен преглед, редовното годишно изследване на неговата кръв. Заедно с кръвната захар, холестерола, кръвната картина, всъщност се добавя като изследване и PSA. В момента си позволяваме първо да наблюдаваме по-дълго време туморния маркер, т.е. да установим има ли някакво движение в неговата стойност и ако има трайна тенденция една висока стойност на маркера в продължение на няколко месеца да слиза надолу. Това означава, че можем да пощадим този човек и да му се размине биопсията, просто да остане под активно наблюдение. Нека тук да уточня, че отлагането във времето за няколко месеца не е фатално, колкото и да не обичам думата, защото рака на простатата е бавно прогресиращо заболяване, така че нищо не ни пречи да понаблюдаваме активно един пациент няколко месеца и да му спестим една биопсия, вместо да по-успешно се да биопсираме в името на спокойствието, може би, повишавайки все пак риска от тази инвазивна процедура. Отскоро в някои центрове, с гордост мога да кажа, че и в болницата, в която работя, имаме възможност да използваме образната диагностика като много мощно оръжие за установяване на необходимостта от биопсия. Тоест, когато имаме съмнение за злокачествено променена простата, се провежда ядрено-магнитен резонанс на простатната жлеза с контраст. И всъщност по определени критерии се установява дали в тази простата има съмнителни за злокачествено образование зони, като съответно, ако има такива, имаме данни за злокачествено променени участъци на простатата, това е изключително полезно при взимането на биопсия, защото знаем къде да насочим своето внимание по време на взимането на материал от простатата. В малко по-богатите страни това се прави с трансректална
ректален ядрено-магнитен резонанс, след което колегите си използват високотехнологична апаратура за наслагване на образите. За съжаление, в нашата страна това би било изключително скъпо, всъщност това е скъпо изследване. Така че тук разчитаме на хирурга да наложи на образите един върху друг в главата си и да насочи инструмента. Всъщност това е не по-лош начин на вземане на биопсия, но да се върнем към резонанса. Ядрено-магнитният резонанс с контраст на простатата, изпълнен добре и професионално, е едно изключително добро изследване, което може да отложи във времето биопсията първо и второ, и не по-малко важно, да даде много по-голяма прецизност на биопсията, когато я извършваме. И всъщност с това приключва диагностичния процес. Разбира се, има допълнителни изследвания за уточняване на общото състояние на целия организъм, когато за нещастие установим рак на простатата. Имаше въпрос с това, всъщност присъда ли, живота свършва ли. В интерес на истината отговор е категорично не. Посланието категорично е, вие можете да не умрете от рака на своята простата. Иначе казано, простатният рак се лекува. Имаме в историята на урологията един уролог с Нобелова награда. 1968 година Хъгинс получава Нобелова премия за това, че установява, че естрогените повлияват. Тогава е смятал, че лекуват рака на простатата. Всъщност рака на простатата е хормонално зависим, т.е. той е лечим. Хормоналното лечение беше метод на първи избор дълги години, но вече и в България, в няколко центъра на рутинно и с изключително добри резултати се правят операции за отстраняване на злокачествено променена простата. Тоест, рака на простатата е отстраним напълно, когато е хванат на време. Рака на простатата е лечим в повечето от неговите стадии и категорично е заболяване, което се лекува мултидисциплинарно и комплексно. Тоест, не можем да кажем, че само онколозите са хората, които се занимават с него. В същото време не може да твърдим, че е и само урологично заболяване. Всичко зависи от стадия и от възможностите на институцията, разбира се, в която е попаднал пациента. Не само злокачествени заболявания поразяват простатата. Статистиката сочи, че 50-70% от мъжете над 50 години са засегнати от така наречената доброкачествена простатна хиперплазия. Какво представлява доброкачественото увеличение на простатата? Това е състояние на разрастване на тъканта на простатата, което се случва с напредване на възрастта при повечето от мъжете, което разрастване в някои случаи в различна степен може да доведе до затруднено изпразване на пикочния мехур, т.е. до така наречената от нас обструкция, т.е. запушване или стеснение на долните пикочни пътища. Всъщност увеличената простата стеснява началото на пикочния канал, който извежда урината от пикочния мехур и по този начин води до затруднено преминаване на урината през този стеснен участък и следствие на това до всички останали симптоми, които мисля, че хората вече знаят по-добре от нас, от рекламите и въпросите, които се задават по радиа и телевизия. Така че слабата струя, прекъсването на струята на урината, необходимостта от това да се напъне един мъж, за да изпразни мехура си, усещането за недоизпразване на пикочния мехур, всичко до това са симптоми на обструкция, на запушване на долните пикочни пътища, а те от своя страна водят до развитието на така наречените симптоми на несъхранение, на затруднено съхранение на урината. Тоест, пикочният мехур, бидейки резервоар, мускулен резервоар, той има две основни функции. Тихо да се изпълва и напълно да се изпразва. Запушването, затрудненото изпразване води до нарушение на най-вече на резервоарната функция на пикочния мехур. Т.е. появяват се тези неотложни позиви за уриниране, ставането през нощта, усещането за едно постоянно неприятно дразнене, което всъщност се дължи на едно преразтягане на стената на пикочния мехур. Когато простатата стане по-голяма от възможностите на медикаментите, тогава все още е възможно и се налага пациентът все пак да влезе в операционната. И тогава идва ред за хирургичното повлияване на
т.е. на симптоматиката на увеличената простата. Иначе казано, това са операциите за отстраняване основно. Всичките те се състоят основно в отстраняване на увеличената част на простатата. И тук вече е разликата между оперативните методи, които се прилагат. Те зависят от много неща. От експертизата на хирургия, от възможностите на институцията, в която работи, от окомплектоването с необходимата апаратура. Много мода мина и продължава да минава през простатата и през нейната хирургия. Разбира се, стремим се и посока действието и интересите на всички, най-вече на пациента, са към минимална инвазивност, минимална кръвозагуба, минимален болничен престой и минимален период на носене на катетър. В моята практика имам над 500 случая вече, когато използвам диодния си лазер за същото нещо. Всъщност диодния лазер е вариант, т.е. още един вид изпаряващ лазер, доста приличащ по своята характеристика на зеления лазер, който в началото когато започнах да го ползвах за изпаряване на простатата по начина, по който се ползваше зеления лазер. Всъщност не до там добрите резултати, неудовлетвореността, особено дългосрочните резултати, ме доведе до там да използвам този лазер извън това, за което е предвиден, и в интерес на истината резултатите са изключително добри. За миналата година, 2014, от някъде около над 200 процедури за увеличена простата, извършени от мен и екипа ми, имаме една отворена операция. И единствената причина беше, че поради ортопедични проблеми човека не можеше да вземе позиция, в която да ползваме уретрата му за достъп. Така че методът е изключително приложим и наистина, според мен, колегите категорично смениха примера за това как би трябвало да се оперира простата. Нека да уточниме. Трансуретралната резекция е метод, който мисля, че дълго време ще остане още и не смятам, че ще отпадне от хирургичната практика. Напротив, включително има колеги, които в продължение на последните 20, 30 и повече години работят по този начин, с изключително виртуозни хирурзи, постигащи феноменално добри резултати. Така че залитането по точно определен метод и посочването с пръст на това е метода е нещо, което аз, честно казано, не мога да приема. И като човек и професионално мисля, че на пациента трябва да се предлага това, което е най-доброто за него, в най-добрата институция, която може да му го предложи. Имам предвид най-добрата като комплектоване, като оборудване. С цялото ми уважение към колегите, които работят в по-малките болници, между тях има блестящи хирурзи, но когато се появи един болен с много заболявания, с оттежнен кардиологичен статус, с някакъв съществуващ неврологичен проблем, не е само виртуозният хирург този, който ще реши проблема, защото има човек ляга на масата за операция за простатата, но носи със себе всички свои останали заболявания. Така че ако институцията, в която се върши процедурата, няма ресурса да поеме потенциалните усложнения, аз смятам, че е разумно човекът да бъде насочен към място, където може да му се помогне. Затова има и по-големи, и по-малки болници. Има възможност да се помогне на всеки човек. Хирургията не е самоцел, ние не сме занаятчии затворени в дюкянчето си, най-образно казано. Ние сме лекари, които са част от огромни екипи. Зад всеки от нас стои един невидян от обществеността екип, без който няма как да демонстрираме на света своята изключителност. Да позволете ми шегата. Така се разделяме до следващата неделя точно в 9 сутринта. Останете с програмата на Канал 3.